Уважаеми зрители, преди броени дни една от големите надежди в дигането на тежести, Христо Христов, защити повече достойно честта на Варна и България на Европейското първенство в Полша, за кадети в Полша. Състезателя на спортен клуб Титан се окичи с златният медал в категория до 94 кг, а за още по-голям блясък на успеха си. Записа и 3 европейски рекорда, 2 в изтласкването, както и в двубоя. За мен е чест да приветствам в студиото варненския герой Христо Христов, неговия личен треньор Живко Николов и президентът на спортен клуб Титан Варна Радостин Димитров. Добро утро, господа! Добро утро! Първо честита титла на Христо. Благодаря. Вярваш ли, че можеш да постигнеш този успех на първенството в Полша? Изобщо какви бяха твоите емоции така след триумфа? Аз вярвах, че можех да я постигна. Емоциите ми бяха леко... Притеснен бях за самото състезание, защото ми е дебют на европейско първенство и въобще на голямо състезание. Да, така след като спечели титлата... Емоциите ми бяха. Да. Щастлив, предполагам. Да, абсолютно. С кой си чу първо? С кой си видя? Първо се видях с треньора ми, естествено. След това с родителите ми. Добре, господин Николов, господин Димитров, вие вярахте ли в успеха на Христо? Предполагам, сте се зарадвали, вълнувахте ли се по време, докато той дигаше? Подготовката те водеше лично на тренер. Той даже беше командирован на националния отбор. Той може да каже най-добре. От моя страна, каквото трябваше, за неговата подлога беше изпълнено. И го предоставихме в ръцете на националния тренер и личен тренер, той може да го запознае по-добре с подготовка. Господин Николов? Ние се готвим от една година за това състезание, защото беше най-важното. Тая година стана републикански шампион, тази година вече европейски шампион. Значи подготовката я започнахме цяла година, но бяхме един месец на лагер с националния отбор, където проведахме по-централизирана подготовка с 21 човека състезатели, които взехме 12 медала. Да, наистина сериозен удар направих там националния отбор в Полша. Доста медали. 7 златни медала. 3 сребърни и 2 бронзови. Кои бяха най-големите ти конкуренти? Ако можем да говорим за конкуренти, разбира се. Принципно за първото място нямах конкуренти, обаче самото състезание беше напрягащо за мен. Колко човека бяхте в категория? 7. 7 човека. А кои бяха след тебе на почетната стълбичка? След мен на второ място стана един турчин и на трето място арменец. Турция и Армения. От колко време ти се занимаваш с дигане на тежести и изобщо как се запали по спорта? Аз се запалих по спорта от моя баща, който също е щангист и шампион е бил. И се занимавам от 2 години и половина. Тренирам в спортно училище Георги Бенковски, което също допренася за моят успех. Искаш ли да благодариш на някой? Да, като цяло на треньора ми, на президента на клуба, на старши треньора, естествено на родителите ми и на спортно училище. Господин Димитров, успеха на младите национали в Полша е прави ли оптимист за бъдещето на родните щанги? Не е ли това светлината в тунела, в който попадна този спорт последните години, за огромно съжаление? Младото поколение, така както виждам как вървят нещата, напира. 35 медала са общата равносметка от европейското първенство, защото в отделните движения също се взимат медали. Както гледам така отстрани, не съм много в материята на подготовката на състезателите, но не съм бил и елитен състезател. Трябва нещата да се подхождат много, много внимателно в момента, защото те са още млади. Да се инвестира в, най-вече в материална база,
децата да бъдат спокойни, че всичко ще бъде нормално, че имат бъдеще, тяхното бъдеще да бъде сигурно. Това зависи най-вече от Министерството на спорта, това идва федерацията и не на последно място клуба. Затова аз като специалист в този спорт ще направя всичко възможно в нашия клуб. Децата, които се готвят, най-вече Христо, още едно момче, така имаме, той стана пети на Европейско, Радослав. И останалите да бъдат на ниво, могат да бъдат конкурентни на останалите клубове. Макар че аз, моето виждане е, че нашия клуб е водещ. Добре се работи и имаме нормални условия, не са идеални, но имаме нормални. Надявам се да имам амбициите да подобряваме базата. Закупихме нови две штанги. Скоро със съдействието на общината. Обещано е още да помогнат за още уреди. И по този начин мисля, че какво ще трябва да го правим. Казахте федерацията преди малко. Каква е ситуацията в момента с родните штанги? Знаем, пропуснахме Олимпиадата. Вие оптимисти сте, че все пак България в близко бъдеще може да се върне там, където е мястото? Федерацията, ситуацията е за сега е добра. Имаме реално от страна на Министерството всичко, което сме казали, което е казвало федерацията, се изпълнява. Международната федерация също за сега не на закача. Там как са отношенията там с Международната федерация? Какво се случва? Международната федерация... отношенията с Българската федерация не са много розови, но мисля, че с течение на времето ще се оправят. Ние сме били винаги водеща държава и на някои хора в Международната федерация не им харесваше. Но би да те уважават. Така е наистина. Господин Николов, с колко млади штангисти работите в момента? Има ли други така млади таланти, които са тръгнали по стъпките на Христо? В момента работя с 20 човека, 20 състезателя в клуба. Също има млади, както каза президента, участвахме с още едно момче, Радослав Демиров се каза. Той е една година по-малък от Христо. Той взе пето място и мисля, че до година няма да има проблем да стане шампион. Ако не е шампион, поне втори. И искам да допълня, че за бъдещето на български штанги, значи на това състезание участваха 32 държави и България взе най-много медали. След нас са вече Румъния, така нататък Турция. И ако ги запазим, мисля, че има надежда за българските штанги. Точно в този ред на мисли, господин Димитров, какво трябва да се направи според вас, за да се запазят българските штангисти, да не бягат в чужбина, да не се състезават под чужд флаг? Знаем Валентин Христов, Боянка Костова, още много други примери. Най-вече трябва, като завърши 12-ти клас, един състезател говоря, трябва по такъв начин законово да се подходи от страна на държавата, да бъдат подсигурени, защото клубовете след като завършат 12-ти клас, училищата и горе, за всички спортове, те остават в един вакуум и не могат да помислят за издръжката на... Трябва да се осигуряват заплати, трябва да се осигуряват квартири, трябва да се осигуряват хиляди неща. Тоест проблема е финансов. Финансов е проблема, за съжаление. Аз съм убеден, че след време България ще дава много пари, за да
имаме шампиони във всички видове спорт, не само в штангите, само, но ако не се погледне трезво на нещата, да се помисли за най-вече закон. Закона за спорта, който се готви, трябва да има облекчение за фирмите. Защото една фирма дава, както и аз имам фирма, помагам и мои колеги от добра воля. Ако нямат сърце президенти на фирмите да дадат, за да обичат спорта, никой няма да помисли. От много време се говори за тия облекчения за фирмите, които спонсорират спорта. Говори се, но белите държави са го направили до 3%, от 1 до 3% не се облага, когато дадеш за спорт, за изкуство. Аз говоря и за изкуството, и спорта, изкуството са ръка за ръка. Една държава, като няма спорт и няма изкуство, тя няма нация. Няма идоли на тази нация. Това много... Никой не може да ми каже, че в една Испания, в една Германия държавата не стои за спорт. Против, държавата е винаги била за спорта, защото това е една индустрия, която дига духа на нацията, дига духа на младите хора, примери се дават, как един човек от малък до голям се става шампион и така нацията върви добре. Дано наистина нещата да се оправят. Христо, какво предстои сега пред тебе? Ще имаш ли време за почивка или... Еми, за почивка време няма да имам. Предстоят още състезания. Да кажем по-големи и по-малки. Хората са казали, че апетитът идва с яденето, твоите бъдещи амбиции още по-големи ли са, предполагам? Еми, естествено. Бъдещите стават все по-големи и по-големи. Сега се готвим, сега би трябвало да се готвим за световно първенство, най-близкото, което. Пожелаваме ти световна титла. Какво предстои пред спортен клуб Титан като състезание, участие? И като състезание се готвим първо за републиканското кръг от републиканското първенство. След това имаме някой друго турнирче и подхващаме новата година. С вече участие имаме... значи има квалификация за олимпиадата, с младежката олимпиада. Да. Това е световно първенство. Април месец там вече трябва да се създадем от тези момчета, които бяха отбор, който да е конкурентен, защото се раздават квоти. Съответно две квоти, една квота. И после пак си имаме европейско и докато дойде тая младежка олимпиада. Тоест световното ще бъде нещо като квалификация за младежката олимпиада? До година, да, 2017-та световното е квалификация за младежката олимпиада. Тоест ако се класираме, ще имаме квота, може би дано да сме подготвени да можем да участваме с младежки игри. Аз ви пожелавам успех наистина. Надявам се да видим Христо и други варненски щангисти на младежката олимпиада. Дай Боже за напред и на летните олимпийски игри. Благодаря ви за това гостуване. Пожелавам ви още много-много успехи. Пак казвам и на Христо и на останалите надежди.